след години сменят дрехите от животински кожи, дрехи от нарязани разноцветни цветове, които са цветовете на природата. Групата участва във всички издания на фестивали в Перник, като до 2000 година има няколко индивидуални награди. През 2014 година е печели най-голямата награда, сребърен медал от 23-я фестивал в Перник. Сима от Перски печели много национални и международни награди. Град Перник се представя пред всички вас. Самакарската група от град Земен им поздравява с настъпването на новата година по стар стил, който се чества днес. И ви поздравявам с организацията на този хубав фестивал, макар че на нас ни беше малко трудно да дойме, защото днес сме обикали до нашия си град. Обаче ви поздравявам и пожелаваме здраве, щастие и успех. На децата по жълтица, сурва, сурва, до година, до година, до амина. Търсихме кмета да го сурвахаме, главният виновник, обаче не го виждам къде е, така че поздрава беше специално за всички граждани и гости на Симитли. Благодаря.